Това ден се завръща след рекламите, докато президента Радев и представителите на Възраждане дискутират бъдещето на кабинета при закрити врата. При мен в студиото са социологът Мира Радева. Здравейте! Здравейте! Имаме и Вайбър връзка с Ивайло Динев, политолог. Здравейте на вас! Здравейте! Госпожо Радева, дайте първо към вас. Преди да започнем от актуалното, господин Костадинов обяви, че няма да подкрепи ГЕРБ с предложението за кабинет на малцинството и отправи поредното си предложение за широка коалиция, той да получи третия мандат с всички други партии извън ГЕРБ и ДПС, включително протегна ръка към Продължаваме промяната Демократична България. Как ви се струва това предложение? Манджа с грозде. Ето викат хората. Ами, нищо изненадващо. Това е теза на господин Костадинов от последните дни. Много ми е трудно да си представя как ще се обединят хора, които имат откровенно антиевропейски, антинатовски позиции, с хора, които са на обратния геополитически полюс. Очевидно сме в ситуация на пълна така безпътица. И за мен обстановката става все по-потискаща, както и за повечето граждани, избиратели, както виждаме. Единственото, което мога да кажа, че по пътя до това да вървим към седми избори за последните три години, имаше много червени лампички и те бяха много преди последните три години. Не бяха взети важни решения, не беше послушан избирателя, който все пак да напомня е суверен. И стигнахме до една олигокрация, при която основната задача на политическите играчи е от сорта стани да седна. Те не ни предлагат демократични решения. Те ни казват, ние сме хората, които са по-добри. И се стигна до едно взаимно оплюване. Всеки е лош. Не се говори за политика. Не се говори за решения, които трябва да бъдат взети заедно, защото нямаме друг избор при пропорционална избирателна система, а се говори колко е лош този и онзи. Само, че последните три години като че ли доказаха, че новите претенденти са точно абсолютно същите. Или пак ще се заиграя с българските поговорки, преоблякал се Илия, погледнал се пак в тия. И всъщност единственото, което рязко се промени, бих казала, спрямо политическите елити на 90-те години, към които имам вече някакво емоционално пристрастие, е един наистина агресивен, просташки език на омразата, в който след едни хвърлени думи, нали, голям зала клъпни, голяма дума не казвай, след едни хвърлени тежки думи, е много трудно да се обърнеш и да се отдръпнеш назад и да кажеш, еми няма как, ще работим. Господин Динев, вашето мнение, възможно ли е така наречената широка коалиция от Костадинов, нарече действията си безпрецедентен ход с подаването на ръка, най-вече към Продължаваме промяната Демократична България? Не е възможно. Както вече беше казано, има изключително голяма разлика в геополитическата ориентация. Това е едната така линия на разделение пред предните три години, най-вече покрай войната на Русия в Украина. Другото разделение, знаем добре, е на базата на така наречени нови партии и предизвоните партии. Общо, никой не иска с ГЕРБ и ДПС, ГЕРБ не иска с ДПС, а останалите пък имат изключително големи различия на геополитическа основа. Ситуацията е патова за всички партии. Мисля, че може би с изключение на ДПС и до някаква степен на партии по партии, които се надяват на по-високи резултати при още по-ниска избирателна активност на седми поредни избори. Всички останали партии нямат вероятно положителен, така, не очакват положителен ефект от нови избори. От друга страна няма как и да се получи правителство, в което да няма загубили след съчетаване на политически партии, които последните години са били едни срещу други, изведнъж да се обединят в правителство. Видяхме, че наречената сглобка доведе изключително голям спад на Продължаваме промяната Демократична България. Това е исторически факт, който и да се коалира с ГЕРБ,
последствие води до доста голяма загуба на подкрепа. Ситуацията накратко, както обичам често да казвам, е, че старото отслабва, новото не е достатъчно силно. И в такава ситуация, една дълбока политическа криза, виждаме всякакви негативни симптоми. Да. Аз имам реплика към колегата. Много често те затова ни наричат и говорещи глави. Нали, има този, така ни наричат всички политолози и социолози. Ние, преповтаряйки в публичното пространство едни тези, всъщност караме политиците да се хващат за тях и те да ги повтарят, следствие на което те стават някаква азбучна истина. Без да си задаваме въпроса доколко това реално е така. Например, тезата, и затова се хванах, че заради сглобката са пострадали ППДБ, за мен не е доказана. Тя не е доказана по никакъв начин. Аз бих казала, че тя просто е преповтаряна, вследствие на което ние приемаме за истина. Аз бих казала, че това дори не е тествано социологически, защото в едно изследване бихме могли да зададем като различни версии сглобката с ГЕРБ или неуспешното управление, или неуспешната, ужасяващите, нали, неща, няма като виждаме като историческа обосновка за такова твърдение. Имам предвид всички партии назад във времето, които под една или друга форма се коалираха с ГЕРБ и след бяха това с ДПС бяха изядени. И да, ама то, това е логиката на партиите. Те винаги правят всичко възможно, по-големия да изяде по-малкия. Да не кажа, че то това е и логиката и на логиката и на природата. В такъв случай, как да разчитаме тогава това предложение на Борисов за правителство на малцинство? Той е обиден. Според мен той е обиден, защото получава нали, първо място в изборите, но реално е без много полезни ходове. Той е в много тежка ситуация, в която каквото и да направи, то се е грешно. Но в подобна ситуация се оказват, правилно беше наречено, нали, патова ситуация или капан, защото всъщност всички вкупом сме в този капан. Казвам сме, защото ние избирателите в крайна сметка обираме негативите от всичко това, което се случва, от политическото безсилие. И аз това, което изключително много ме възмущава, е тоталната липса на отговорност, тоталната липса на лидерско мислене. Ето и тази сутрин слушам един представител, съжалявам, че не мога да им запомня имената, на ПП, на Продължаваме промяната, ДБ, който през целият разговор беше концентриран върху това колко са лоши хората от ГЕРБ и ДПС. Ами да, лоши, обаче подкрепени. По същия начин пък избирателите, да кажем, на ГЕРБ и ДПС смятат, че пък другите са лоши. И докато сме скарано село, няма как да произведем общ резултат. И аз още преди много години, заедно с други изследователи, застъпвам тезата, че тази пропорционална избирателна система неизбежно ще ни доведе до това. Тя неестествено формираше абсолютни мнозинства в началото на прехода. Това беше изключение от правилото в цял свят. С пропорционална система да имаш абсолютни мнозинства. И дойде момента, в който разпокъсаното, деструктурираното българско общество произведе естествения резултат, както между прочим в Италия, която години наред затъваше в политически кризи, неестествената ситуация, в която нали, ние не можем да произведем управление. Господин Динев, ако се хвана за думите на другия ни гост, на госпожа Радева, има ли как да сдобрим скараното село, гражданите на скараното село? И наистина ли това е огромен проблем? Тоест разделението вътре в обществото наистина ли се превръща в огромен политически проблем? Ами, вижте, първо, разделението, то е изговорено политически, но ако избирателите подкрепят това разделение и ако погледнем избирателите като социални групи с отделни ценности, действително той не е просто политическо, но и социално разделение. Аз не съм съгласен, че трябва да мислим за промяна в партийната система.
В крайна сметка това, което показват изборите, това, което е и българското общество. И то, ако е разделено, ще бъде такава и политическата система. Да, разбира се, има такива моменти в демокрацията, в които, така да кажем, от твърде нова демокрация, от твърде силно връщане на политическите сблъсъци в политическата арена, сме в такава ситуация, каквато сме последни три години, но и други държави в Европа, например Белгия наскоро беше 2010, 2011, 2013 в такава криза, в която правителствата сменяха. А ще излезем някога от тази криза, но не мисля, че от една страна тактиката е на излизане от такава ситуация да се направят огромни компромиси, тъй като виждаме какво се случва при правенето на огромни компромиси. Малкото избиратели, които продължават да гласуват, отиват към още по така, партии с по-силно радикални послания, към още по-антисистемни партии. Феномени, макар и с малък процент, но просто от никъде никой не говореше за тях в традиционните медии, партии като величие. Може такива симптоми да бъдат също доста по-мека форма към този момент, колко след поредица от още едни избори. Ако се правят големи компромиси от водещите политически партии. В крайна сметка, вероятно навлизаме в така ситуация, която е единствено твърдия електорат и хората, които биха подкрепили по-радикални политически партии, докато по-умерените постепенно се разочароват от това, което виждат. Последен въпрос към вас, но няма как да не се изкуша да ви питам, има ли ляво представителство истинско в този парламент, който гледаме в момента? Ляво представителство, това е доста така общо формулирано, може да говорим за лява политическа партия БСП, икономически, но тя е консервативно лява партия, тя така следва една тенденция на други източноевропейски партии, които са с консервативна насока, а от останалите политически партии няма икономическо лява партия, всички са по-скоро в десния спектър на пропазарни политически формации с различи от гледна точка на въпроси относно културата, например, консервативни, някои са по-консервативни, други по-либерални. По-чертато останаха няколко малки леви формации, които показват също и една друга историческа тенденция. Винаги, когато политически партии и лица от БСП излизат и опитват да направят алтернативно ляво, то за кратко така показва някакъв живец и в последствие не успява да мине изборната бариера. За политическо ляво в България, следствие на това, че страната е все пак с продължаващи изключително големи неравенства и доста голям процент бедни хора, е изключително странно, че все още няма алтернативно ляво. Благодаря. Трябва да приключваме с вас. Много ви благодаря. Госпожо Радева, последни изречения от вас. Какво очаквате да се случи? Първо да кажа, че консервативно ляво е оксиморон. По смисъл, но от друга страна съм склонна да, т.е. невъзможна комбинация. Лявото винаги е било свързано с новите идеи, с новите тенденции, да, с промените в обществото, но пък от друга страна това е феномен и на съвременната демокрация, че се загубват основни ценностни ориентири за избирателите. Очакванията ви за края на този процес? Аз веднага след изборите бях склонна да се надявам, че ще се намери компромис, но доколкото виждам, втвърдяването на позициите ни води към нови избори. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха социологът Мира Радева и Ивайло Динев, политолог. Опитахме да обсъдим политическата ситуация.